Здравейте, приятели! Ето сега ще я покажа багетата как работи, дето го пробвам вкъщи. Сега съм в едно малко деренце, виж къде. Ето тук съм. Хасте. Да ви покажа сега как работи. Да видите, че не е като магазините, дето ги продават. Не знам се, вътре няма нищо, скарал съм нищо. Скарал съм нищо, няма вътре. Вижте само момент. И тук съм сложил едно златна пръстенче имам и монети имам там. Някакви. Точно до него вижте. Къде близо е. Вижте само момент само. Вижте сега за какво става въпрос тук. Дигам. Търся сега. Вижте се. Вътре няма нищо, скарал съм. Отивам върху монетите. Направо. Вижте. Там обръща към камената, защото има вруден. Вижте се. Вижте. И почва да се върти. Вижте. Виждате ли? Момент само. Моменти. Отивам от тази страна до монетите. Виж къде са монетите. Камъка виж къде. Вижте се. Минавам. Монетите минах, пръстена го минах. Вижте само. Вижте ръката, не мърдам абсолютно. Пак върху камъка. Обръщам се. Пак при камъка. Вижте. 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 Как се върти. Вижте. Сега един момент да слагам вътре, дето слагам аз. Един момент само. Съжалявате. Вижте какво става въпрос тук. Дето до сега купихме от магазина. Всичко е бълък. Един момент само. Един момент. Ето сложих я вътре. Вижте се. Вижте се. Аз съм до камъка направо. Вижте се. Държа направо. Тръгвам. Даже до него ще отивам. Е така. Вижда ли го? Чакай да остана малко така да го вижда. Не го вижда, нали? Отивам направо. Кой който ми посочи. Вижте се. Вижте. Вижте къде е монетата. От тази страна направо. От тази страна. Вижте се. Отивам. Отивам. Пак ме връща към монетите. Виж къде са монетите. Отивам пак. Абсолютно не го вижда. Виждате ли? Слагам да се върти. Не се върти. Виждате ли, хора? Сега, на средата. Вижте се. Камъка е тук, пърдата е тук, вижте се. Сам не мога, бе. Виждате ли? Отивам. Направо. Вижте как се върти. Вижте. Виждате ли? Отивам камък. Минавам камък. Не. Виждате ли, хора? Виж, върху камък. На средата. Към пърчите. Виждате ли?
Слагам върху камък. Не го иска, не го приема камъка, виж. Е, това е багето. Виж. Виж как ме връща върху пърти. Виждате ли? Аз да го махам пак сега. Махам пак. Една минутка само. Махам пак. Айде де. Махам. Вижте сега, колеги. Е, къде се поръчите. Виждате ли? Вижте сега. Ще ги минавам. Скарал съм всичко, виж. Няма нищо. Скарал съм. Вижте се. Вижте се. Вижте се. Минавам пърте. Никой няма. Бъда търсиш. Идвам до камъка. Айде до камъка. Виждате ли? Вижте се. Виж къде. Пак камък. Пак камък. Пак камък, виж. Пак камък. Е, това се казва багет. Е, къде? Скоро е време, ще почвам да продаваме вече. Айде, чао.